Тренировка на жива патица. Атос Самика, Вон Бояна, Валт Барути, Амо Бусманен. Перфектна тренировка. С любезното съдействие на нашия приятел Павката Писаровски, Оги Траянов и моя милост Бай Гроздан. Баси кеф. Баси кеф, Ато се пуска и той гласа. Амика и Ато са страхотни с гласовете. Това е дробница вече. Това е вече. Е така угъза. Там ще я фанат, да знаеш. Ами аз се надявам да не. Няма да фанат. Там ще да разтерля и там в чушето е... Ако има и къде да стъпват по шавара, не вече е тяхна. Няма на къде да ходи. Ами не е си проблема. И такива са патките, да... Зави. Може да я хванат. Няма, ето я. Браво, страхотно. Браво. Ато се излезе напред. Опа, и ги дигнете се. Това са бърнета, Ого. Еге. Бърненци. Не знам шаварата мискинка. Това ще става интересно в шавара. Ще има бегация. Опе, идва насам патката, идва, въртне ги. Нема да се откаже. Малките могат да се откажат, защото се умрат. При това положение не вярва да се откажат. На 2 метра пред тях. Да, близко е. Дай тук да застанем, да мога патката насам да дойде.